И така, дами и господа, се прави песничка. Искам да поздравя Светлио Боса от Америка, ми е дефинитивен шампиона. Айде, поздрав специално за Светлио. Originala, шукаритетла. Оригинално от диджей Станчо. А до цело Европа пидела преромале. A caia firma. Vatateca e de poleca. Aide. Vatateca e de poleca. Vatateca e de poleca. Ai de paste. De Arma solo. Go! Специално за Мима, за Катя и Гергина, за най-оборотните. Айде, за пеперутките, оригинално. Ела! За най-обичаните. Оригинално диджей Станчо. A caia firma, най-барвани. Originalna șugariteta. A dulcelo Europa, Mirela Romale.